Днес искаме да обявим дата за събитие за събиране на капачки в град Добрич. Това ще бъде на 28 май от 10 до 15 часа на площад Свобода, тук до дървените къщички. Искаме да припомним за миналогодишното събитие, което организирахме през 2021 година. Беше много успешно за нас, изключително неочаквано, като предизвикахме голям интерес в гражданите на град Добрич. Като събрахме на събитието над 4 тона и половина капачки и стотинки на обща стойност над 3000 лева, което беше огромен успех за нас. Много сме щастливи, че толкова хора ни подкрепят и очакваме да ни подкрепят отново тази година на 28 май. Последното ни дарение през 2021 година беше трансджусер за детското отделение в МБАЛ Добрич, като сега след среща с ръководството на болницата сме стигнали до консенсус и взехме решение да закупим операционна маса, като ни трябва доста средства за това и се надявам да успеем да организираме две събития тази година, които сега ще бъдем през месец май, а следващото евентуално, ако всичко е наред, за месец септември сме го планирали. Както виждате, всяко нещо в света се покачва всеки ден и ние не можем да се ангажираме с конкретната сума за обявяване на тази операционна маса. Очакваме на първото събитие да се включат още повече хора. Вече имаме анонимни дарения от парични средства в банковата сметка. Очакваме хората на 28 май. Правим тази дата, за да направим един малък празник за нашия град. Да могат хората да се запознаят с нас, да зададат въпросите си, да можем да искаме да направим някои изненади, които евентуално в по-нататъчен етап ще обявим. Просто искаме да имаме като празник на рециклирането в нашия град, да зарадваме децата. Затова правим дата. Иначе даренията продължават постоянно да идват към нас. Ще имаме нужда и от помощ за обработването, за товарянето, за самата организация и както и горе, не само тук на центъра, и горе в склада. Понеже пристига изключително голямо количество наведнъж, а ние се опитваме максимално бързо да ги обработим, за да могат да се предадат и да обявим крайният резултат от какво всъщност сме свършили всички. Цялата работа, каквато е свършена. Затова, който желая да се включи и с това да помогне за обработването на капачките в същия ден на 28-ми, най-вероятно ако има доста капачки и на 29-ти в неделя, може да заповяда да се включи с труд. Да.